Това е един нов метод за въвеждане на медикаменти при онкологично болни, нов за Русе, за Русенската болница, като цяло за региона, тъй като досега това нещо не се е извършило на територията на Русенски регион и всички пациенти, които са с онкологични заболявания, на които ми е предстояло да се прави химиотерапия, не са имали възможност да се прави това нещо по този начин, за който искаме да го представим. Какво всъщност представлява това? Порт системата, това е един катетър, който се въвежда интравенозно под местна опойка и това нещо служи за вливане именно на тези химиотерапевтици. При онкологичните болни, тъй като им предстоят многократно въвеждането на такива медикаменти, а тези медикаменти са изключително агресивни. Те служат за унищожаване на онкологичните клетки, но в същото време те увреждат и здрави тъкани. Въведени през периферна вена и когато се това нещо става периодично, води до увреждане на самите вени. И в един момент тези вени се изчерпват, самите болни получават осложнения от тази терапия, така наречените флебити, които са така доста неприятни за пациентите, които ги получават като осложнения. И за да се предотврати това нещо, се имплантира този катетър в централен съд, близо до сърцето, през който вече поради по-големия дебит на самия съд, там вече не се получават тези осложнения. До сега пациентите, които са били подходящи за имплантирането на такъв порт, тази система, са пътували до София и до Варна. Не е имал възможност да се прави това нещо на територията на Русе. Ние с ръководството поехме една инициатива, за да имат възможност пациентите, онкологично болните от Русе, да се възползват от този метод и да не се налага да пътуват в други градове. Тъй като ние всички сме, предполагам, имаме познати, по някакъв начин, дори роднини, знаем за какви болни става въпрос. Това са изключително болни хора и едно евентуално всичко това, което е свързано да ходят на други места и така нататък, ние искаме да им го спестим. Имаме възможност на територията на нашата болница, имаме подготвен екип, ръководството ни е осигурило условия, за да можем да се справим с тези случаи. Пак казвам, до сега това нещо не е правено в Русе. За пациентите това ще бъде напълно безплатно, тъй като се поема от здравната каса. Самата порт система, какво представлява? Тя представлява едно резервуарче, което сега ще го видим. То на практика е голямо колкото орех някъде. Имплантира се в областта на шията. Към него се прикрепя един силиконов катетър, който силиконов катетър се позиционира някъде на нивото на сърцето. Всичко това е подкожно, без оперативен достъп. Поставя се с местна опойка и на практика спестява на пациентите дискомфорта от многократните бодения на периферна вена и евентуално осложненията, за които говорихме, които се получават, когато една вена се боде многократно. По този начин този порт остава в подкожието, в областта някъде на около шията, близо до раното. Боде се през кожата с една игла, попада се вътре в самото резервуарче и оттам вече през катетъра влиза в системното кръвообращение. Метода не крие някакви рискове по време на поставянето на самия порт. Това, което се случва, тази нова методика за нас нова, се въвежда в болницата като част от желанието ни да организираме най-добрите грижи за пациентите ни. Това е част от изпълнението на дълга ни към онази група пациенти, които са сериозно уязвими. Болни с тежки заболявания, хора, на които им предстои дълго време да ползват особен вид специфично лечение,
И ние им даваме тази възможност малко от малко това лечение да протече по-леко, по-спокойно, по-сигурно.